Здравейте, аз съм Боми Николов и както сте видели от заглавието на този клип, днес ще говоря за най-новият проект на Call of Duty, именно Black Ops 3, който ще излезе 2015 година. Мисля, че след един месец ще излезе, не знам точно. Какво очакваме от Black Ops 3? По-хубава графика, естествено свръхтехнологична игра, а не като това. Това идва много технологично вече. Прекалено е за Call of Duty. Екзоскелети, такива прости. Гранатите са измислени. Такива оръжия в действителност не знам дали има, но има супер големи отскоци. Тази игра получи не най-висока оценка. Да, бих могъл да кажа, получи ниска оценка тази игра поради екзоскелетите и имаш проблем на PC версията за компютър, ако някой не знае. А именно с стартирането на тази игра, не знам, не спомням точно какъв беше проблема, но повечето хора не можеха да я активират. Това е едно от, как да кажа, неодобренията по тази игра. Много е технологична на мен. Аз имам Modern Warfare 2 и тя по-ми харесва, въпреки че тази е по-нова и с по-хубава графика от Mod 2. Тази по-ми харесва. И сега ще видите част от... Да, ще видите целият трейлър на Black Ops 3. Ето виж тук забавен кадър има. Свикнали сме да го виждаме на повечето игри. И да, сега ще видите трейлърът на Black Ops 3. This should help you remember everything. The numbers, Mason. What do they mean? Everything you know is wrong. Your life will be consumed by absolute loss. He doesn't need his own weapons. He's got ours. They'll always need men like us. Our greatest barrier is our own fear, our own doubts. The only thing holding us back is how far we are willing to go. И да, хора, надявам се трейлърът да ви е харесал и да ви е впечатлил и да ви накара да си купите играта. Малко се обърках. Тя излиза на... Тя вече според трейлърът е излязъл през април. 26 април е излязла играта. Така че можете да си я закупите. Не знам дали ще има за PlayStation 3 за тези, които го имат. Да, надявам се трейлърът да ви е впечатлил. Ако това видео ви е харесало, можете да дадете палец нагоре. Долу в коментарите можете да дадете приложение какво да правя и на какви игри да снимам. И да, абонирайте се за мен за още много такива клипове. Аз бях Боми Николов. Чао, чао.